първият имунизиран срещу коронавируса у нас е здравният министър професор доктор Костадин Ангелов. Как стартира официално имунизацията в страната след секунди в новините? Вярваме, че с започването на вакцинирането ние ще победим тази световна пандемия и ще се върнем към нормален начин на живот. Първи случай на новия щам на COVID-19 беше изолиран във Франция. В кои държави е засечен още той? Виж пилотаж в Германия. Самолет изрисува в небето необичайна фигура. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Днес малко преди 10 беше дадено началото на вакцинирането срещу COVID-19 у нас. Здравният министър Костадин Ангелов е първият вакциниран българин. Процедурата беше извършена в столичната болница Света Анна. Примерът му последва директорът на Пирогов Асен Балтов, а първи от медиците в ВМА се вакцинира генерал Венцислав Мутафчийски. Вакцинацията беше извършена публично, а целта е да се покаже, че закупените препарати на Pfizer и BioNTech са безопасни и ефективни. С подробностите сега включваме Тихомир Игнатов. Добър ден! Добър ден! Вакцинацията в България започна от здравния министър. Процедурата и първата доза беше поставена точно в 10 часа в присъствието на медиите. След това професор Ангелов заяви, че вярва, че учените са си свършили работата добре и няма търпение да се види с 70-годишния си баща, с когото не са се виждали отдавна. Процедурата започна първо с медицински преглед, след това поставянето на ваксината продължи около няколко минути, а след това министъра остана под наблюдение за около 20 минути. На място имаше осигурен реанимационен екип. След него се вакцинира и отец Тихон като представител на Българската православна църква. От окръжна болница ваксина получиха ръководителят на COVID-отделенията доктор Рада Прокопова, както и медицинска сестра от реанимация. Всички те след това увериха, че се чувстват добре. Как започна вакцинацията в София? Нека видим в репортажа, който подготвихме с Ирина Цонева и Николай Минков. Точно 10 започна имунизационната кампания срещу COVID-19, която се провежда координирано в София, Пловдив и Бургас. Символично първият вакциниран бе здравният министър, а ваксината постави шефът на реанимацията в болница Света Анна, доктор Димитър Николов. Общо 100 дози ваксини са доставени в окръжна болница, а днес в лечебното заведение ще се имунизират 15 медици. България, заедно с почти всички европейски държави, се изправяме в едновременни усилия за провеждане на победоносна битка срещу COVID-19. Вярваме, че с започването на вакцинирането ние ще победим тази световна пандемия и ще се върнем към нормален начин на живот. Всичките усилия на всички учени по света бяха обединени, за да може това, което днес стартирахме в нашата страна с вакцинирането, да даде свой резултат. Минута след 10 часа започна вакцинирането на част от личния състав на Военно-медицинска академия. Първи даде пример шефът на ВМА генерал Мутафчийски. Във ВМА днес ще се вакцинират 63 лекари, 20 сестри и 17 санитари, сред които професор Никола Владов, професор Крум Кацаров, професор Илия Салтиров. Ние се намираме във война, но дойде нашето оръжие. И то е в тези малки флакончета. То ще ни спаси от всичко това, което беше през тази година. То ще ни върне прегръдката и целувката с нашите деца и нашите близки. Малко след 10 часа в най-голямата болница за спешна помощ у нас Пирогов, след като попълниха формуляра за информирано съгласие, се вакцинираха директорът на лечебното заведение, професор Асен Балтов и шефът на вакцинационния щаб, професор Красимир Гигов. Искам и с нашия пример да покажем, че вакцината реално тя е безопасна, безвредна и има единствено позитивен ефект.
предпазва от заболяването. Тя не е лекарство, тя е профилактика на COVID-19. Изключително много вярвам на науката и смятам, че тази ваксина ще направи така, че всички да живеем свободно. Надявам се всички да постъпат така, както ние направихме публично пред всички. И другото, което е много важно, независимо, че аз съм изкарал COVID, смятам, че това също трябва да бъде направено от хора, които са прекарали COVID-19, защото няма траен имунитет и антителата постепенно спадат и затова е хубаво да се вакцинираме, за да може да постигаме колективния имунитет над 70% от населението. В рамките на днешния ден в Пирогов ще бъдат вакцинирани още 40 медици, работещи на първа линия в борбата срещу COVID-19, а през следващите два дни по още 30 лекари и медицински персонал. Общо над 1000 служители от болницата са заявили желание да бъдат вакцинирани. Министърът коментира и реакциите от вчера, че при доставките на ваксините са използвани камиони на частна компания за колбаси. Ангелов заяви, че България не е единствената държава, където се използват частни логистични компании, и даде за пример Съединените щати и Канада, където са използвани, например, камиони за сладолед и риба. Нека видим още от изказването на министъра. Не опаковката е важна, важно е съдържанието. За нас беше изключително важно да изпълним нашето обещание, да осигурим ваксина до всички РЗИ-та в страната и ще го направим. И всички български граждани ще имат достъп до тази ваксина. Търсенето на такова послание не бих казал, че е някакъв вид постижение. Разбира се, хуморът в тази ситуация считам за неуместен, тъй като световна пандемия, криза е. Всяка една помощ, която е навременна, е полезна и в полза на българските граждани. Втората доза на здравния министър от ваксината ще бъде поставена на 18 януари. Благодаря ти, Тихомир Игнатов, за старта на вакцинацията в София. В Пловдив първата имунизация беше направена в университетската болница Свети Георги на председателя на Българския лекарски съюз доктор Иван Маджаров. Кампанията по вакциниране ще продължи в държавните, общински и частни болници в града и областта. Николай Решинов, включваме с още информация. Добър ден! Добър ден от Пловдив, където и медиците, и пациентите се поздравяват с двойния празник Стефанов ден и началото на края на COVID-19. Ние се намираме в регионалната здравна инспекция в Пловдив, където и в момента тече процедурата по вакцинация, най-чаканата от медиците медицинска акция поне от 13 март насам. Това, което трябва да кажем, че рано тази сутрин тук се наложи да бъде разкрит трети допълнителен кабинет заради многото желаещи медици още в първия ден на кампанията да се вакцинират срещу COVID-19. Иначе старта на инициативата бе даден в университетската болница Свети Георги, където в идните 5 дни ще бъдат вакцинирани около 200 медици, но пожелалите да се имунизират са над 3000 лекари. Нека видим още какво се случи 2 часа по-рано. Стартът на имунизацията в Пловдив постави председателя на Лекарския съюз доктор Иван Маджаров, който заяви, че с личния си пример се надява да мотивира повече медици да го последват. Аз съм сигурен, че желаещи сред колегите ще има, защото те всички като медици вярват в науката и единственото, което искаха да знаете, че има доказателства, че ваксината има своето действие и е без тежки странични ефекти. Първият медик от университетската болница Свети Георги, който беше вакциниран, е Райна Тодовичина. Тя е медицинска сестра в хирургичното звено към спешното отделение с 48 години трудов стаж. Аз съм убедена, че това е най-правилният път и начин, за да запазим собствения си живот, за да може да помагаме на близките и клетвата, която сме положили, за да се грижим за здравето на всички хора. Ваксините бяха поставени от епидемиолога доктор Християна Бацилова. Това е исторически момент. Надяваме се, че днеска поставяме началото на, може би, края на така тежката битка с COVID-19. И се надяваме, че колкото повече хора се вакцинират, толкова по-предпазени ще бъдем ние като общество. Над 200 са медиците на първа линия от университетската болница Свети Георги в Пловдив, които ще се вакцинират в първата фаза на кампанията.
Ние поне виждаме всеки ден колко много болни има и колко тежко боледуват те, виждаме колко много хора загубихме, и то близки и познати. И според мен просто да стоиш и да чакаш нещо да се случи не е добра идея. Имунизациите ще бъдат извършвани в общо 14 здравни заведения в града и областта, обяви областния управител на Пловдив. 12 стартират днес и 2 от утре се включват, като 11 са в Пловдив и 3 в областта. Или като разпределение са ни 3 държавни болници, 7 частни болници и 4 общински, включително в Асеновград, Първомай и Раковски. Общо над 600 медици от Пловдивска област ще бъдат вакцинирани днес и в следващите 4 дни. И в Бургас от днес в 10 болници започна вакцинацията. Близо 1900 медици на първа линия са заявили желанието си доброволно да бъдат имунизирани. Как протича вакцинацията в Морския град, ще разберем сега от Давид Сокнаров. Здравейте, намирам се в манипулационната на болницата в Бургас. Точно в 10 часа днес започна вакцинацията тук. Както може да видите, тя продължава и в момента. Около половин час още тук ще бъдат вакцинирани медици. Това е 17-тият такъв. Доста са желаещите, които ще се вакцинират на първия етап, близо 1900. А как премина вакцинацията днес в Бургас? Вижте. Първа в Бургас се имунизира медицинската сестра с 40 годишен стаж Златина Парушева, която още с разкриването на COVID-секторите дава дежурства на първа линия. Веднага след нея беше и колегата и доктор Владислав Русинов. Как се чувствате в момента? Чувствам се много добре. Въобще няма никакви проблеми. Днес в Бургас бяха вакцинирани и сестрите от реанимационният блок на COVID-отделението в държавната болница, които всеки дневно се сблъскват с най-тежките случаи на вируса. Призовавам всички хора да не мислят скептично. Нека се вакцинират, за да спре тая пандемия, да спре всичко това, което е в момента. Да можем отново да се прегръщаме, да виждаме нашите близки, защото ние поне... Моето мнение. Аз не съм виждала моите деца 6 месеца. COVID е много страшно заболяване. За съжаление няма и лечение. Единственото нещо, което можем да направим, е да се вакцинираме, да бъдем отговорни към себе си и към останалите. Вакцинацията с първите 50 флакона ще продължи 3 дни. 250 човека трябва да вакцинираме в рамките на 27. Не трябва. Ще бъдат вакцинирани 27, 28 и 29 декември. До седмица се очаква и нова доставка ваксини, тъй като желаящите медици в Бургас да се имунизират на първи етап надхвърлят 1900. И към данните за разпространението на коронавируса у нас. Новите случаи на заразата през последното денонощие са 469 при направени 1759 PCR теста и 1214 антигенни тестове. Това прави приблизително с 16% положителни проби. В болници остават над 5500 пациенти, от тях 523 са в интензивни отделения. Оздравелите за последното денонощие са 876. В печалната статистика на смъртните случаи има нови 50 души. От днес се започва масовото вакциниране срещу COVID-19 в Европа. Тази стъпка е ключова за овладяването на пандемията. Отнема живота на повече от 1 700 000 души по света. Германия и Словакия бяха сред първите европейски страни, в които бяха поставени първите дози от ваксината на Pfizer-BioNTech. Началото на програмата в Германия беше дадено ден по-рано в провинция Саксония-Анхалт. Вакцинирани са всичките 40 обитатели на старчески дом и 11-те служители в него. Първата доза беше за 101-годишната Едит. Федералното правителство планира да разпредели общо 1 300 000 дози към 16-те германски провинции до края на годината. Центровете за вакцинация в страната са повече от 400. Ваксината е доброволна и безплатна. Първият вакциниран в Словакия беше член на правителствена комисия за борба с пандемията. Нямаше никакви проблеми, дори не усетих. Беше като ухапване от комар. Настроенията в Париж преди да започне кампанията са по-скоро в духа, че хората са готови да се имунизират, макар да не са съвсем убедени в ефикасността на ваксината. Лично аз не съм готова за ваксина, защото не знаем много за нея и за последствията. Но от друга страна аз съм за, защото това трябва да спре и да се върнем към нормалния живот. 3900 флакона, съдържащи 19500 дози, пристигнаха в Париж с хладилен камион от завода на Pfizer в белгийския град Пюрс.
Френските здравни власти определиха момента като исторически. Първи случай на новия щам на COVID-19 беше засечен във Франция. Става дума за гражданин, който живее постоянно в Лондон. Мъжът е без симптоми и е изолиран в дома си в град Тур. В Испания до момента заразените са четирима и всички наскоро са пристигнали от Великобритания. Състоянието им не буди притеснения. Чакат се резултатите от тестовете на други трима души. Министерството на здравеопазването потвърди, че новият щам на коронавируса е по-заразен, но не предизвиква по-тежко заболяване. Новият щам беше открит още в Италия, Швеция и Канада. За да спре разпространението му от утре, Япония ограничава допускането на чужденци на своя територия. Днес се навършват 17 години от нападението над българската база Индия в иракския град Кербала, атакуван с камион-бомба. При атаката загинаха петима български военнослужащи. В Карлово тази сутрин беше почетена паметта им пред паметника на българските воини, паднали в борбата срещу световния тероризъм, а в алеята на воинската слава беше отслужена панихида и изпълнен възпоменателен военен ритуал в памет на петимата български военнослужащи, загубили живота си при нападението над българската военна база в Ирак на 27 декември 2003 година. Самолет изрисува очертанията на спринцовка, движейки се по предварително определена траектория. Фигурата се появи в небето над Германия в навечерието на кампанията за вакциниране срещу коронавируса в Европа. Идеята е на пилота Сами Крамер. Изпълнението му беше показано от специализиран сайт за следене на въздушния трафик в реално време. Днес Православната църква почита паметта на първия християнски мъченик, свети Стефан. Това е последният християнски празник за годината и се смята, че с него се затваря нейния кръг. Над 250 хиляди са имениците, които празнуват днес, сочат данните на националната статистика. Честито на всички празнуващи! Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!